И какво става, хора? Това е втори епизод на моята поредица от Clash Royale. Вижте какво имам. Точно така. И ще ви покажа как го отварям. Но няма да е сега. Скоро. Хора, само искам... Ще ви пусна един реплей да гледате. И ще си поговорим малко. Защото трябва да ви кажа нещо, разбира се. Нужно ми е да ви кажа нещо. Така, сега ще пусна един от тук. Така, нека пусна този. И така, хора, значи питам ви дали искате да почна да снимам клипове общи с един приятел. Той се казва, каналът му е Късапрос. Кико от Късапрос. И така, кажете ми дали искате да снимам на Clash of Clans също и на Tower Conquest. Искам вашето мнение. И първият ми клип, ако сте го гледали вече и не сте се абонирали, моля ви да го направите. И да, ще ви покажа скоро към 5 часа. Ще ви покажа как отварям един Legendary Chest, показах ви го. И така, ще се надяваме за принцеса. И така, хора, днескашния епизод, само да догледаме реплея сега. Това беше за информацията. Сега, той с карчерки, с Ice Golem, това е доста добра тактика. Особено барберените по средата, където се разделят. Другия пуска Fireball, добре беше. Това не беше толкова лошо, но... И пуска Мега Миньон. Добре. Мега Миньона дали ще удари? И Мега Миньона ударя два пъти. Това е доста демидж. Мега Миньона е страшно готина карта. Аз в момента събирам за да я дигна на 6 левел. Дано да не стане само като с тъмстълна. Шегувам се. Добре, хора. Кажете ми, предложете ми в коментарите и може би някои други игри, на които да снимам. Защото питах ви само за тези двете игри и няма си на представа на какво друго да снимам. Ако знаете някоя яка игра, ми кажете. Няма да откажа. И да, сега той пуска Хок. Но той пуска Fireball, но не оцелва за Кенана. Добре. Барберените се забавят. Той ги разделя. Скоро ще свърши времето. 15 секунди. Така. Сега, за сега никой да бие. Но добре. Сега той пуска Хок. Какво ли ще стане? Той удря Хога. Хогът. Добре. И от другата страна има доста барберени и арчерки. Той не знае какво да направи. И Бинкон Ли победи. 1-0. Айде де. И така, хора, значи, ако знаете, има нов чалендж, Double Elixir Challenge. Може да играете, се събавлявате и така. Но е 50 геймчета, аз ще игра само единия път. Така, Wi-Fi ми. Скоро, като
като на клипчето, като отворя Legendary Chest, ще снимам и след това ще направим битки, няколко битки, ще изиграем Classic Challenge. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Харесайте, абонирайте се, споделяйте с приятели и чао!